задържаха 4 души за разпространение на наркотик при акция в квартал Република. Подменят уличното осветление в Димитровград за 1 милион лева. Именитата спортистка Йорданка Благоева представи книгата си «Босоногата кралица». На 15 октомври, добър вечер с новините на ETV. 4 души бяха задържани за разпространение на наркотик. Зрелищната акция бе тази сутрин в къща на улица Картечар. Полицаите са наблюдавали дейността на задържаните близо 4 месеца. Квартал Република осъмна под полицейска обсада. Екипите на МВР са пристигнали на мястото около 5 часа. Районът бе отцепен, а криминалистите проверяваха къща на улица Картечар. При спецакцията за разпространение на наркотик са били задържани 4 души от Хасково, 2 мъже на 36 и на 38 години и 2 жени на 52 и на 36 години. Процесуално следствените действия са били под контрола на окръжна прокуратура. Съседи разказаха, че в къщата живеят няколко семейства. Според хора от махалата, задържаните купували наркотиците от друго място. Две българки вземат. Осми етаж живеят, 33-та блок. Ама не знам хода кой. И те продават. Те вече се разбират какво. От тия момичета чухват. От кога се занимават с наркотици? Не знам. В жилището са били намерени и взети близо 80 дози хероин с тегло около 60 грама, неразфасована бучка от същото вещество и електронна везна. По данни на полицаите, 4-мата са едни от основните заподозрени в разпространението на наркотик в квартал Република, като в процеса са включвани и семействата им. Пред екипа ни застана жена, която заяви, че 21-годишният и син си купува дрога от същата група хора. Аз Орфей живеем, те са от Република. Две има там. Акация, нето те днеска го фанаха, още една улица имаше забравки, ми то дадах на кварталния, там мотиват. До вечерта, 2-3 часа, не дава сан нас да спиме пари иска. Всички деца отиват от там взимат. Пално, кога да го кажа, пално, само да го иска. Вчера един имаше задържен, беше меверето. Детето отошел на училище, дръпнал детето по телефона, взел парите, взел от ръката. От нашите задържен бил меверето. Пред 33-ти блок един магазин имаме вечерта, е така там. Всички от квартала идват там. Там се продават, тези деца се виждат. Сутринта страхуват, отиват. Ращат, кращат, брукат. Направо братите идват, братите идват. Да искат по 50, по 1 лев, а къла зима. Заловените при акцията са задържани до 24 часа по заведените досъдебни производства. Работата по случая продължава. Четирите междублокови пространства, които се ремонтираха по големия инфраструктурен проект на община Хасково, са вече готови. За малко над 3 милиона лева напълно реконструирани са вътрешнокварталните площи в кварталите Орфей, Бадема и улиците Атон, Тутракан, Буаир и Одрин. Напълно модернизирана, реконструирана и обновена. Така изглежда площа от 33 декара около блокове 2, 3, 6, 8, 10, 12, 13, 14 и 34 в квартал Бадема. Изградена е алейна мрежа, преасфалтирани са всички обслужващи улици и паркинги за автомобили в района. Поставени са ново осветление, поливна инсталация и шахти за градински хидранти. Рехабилитиран е съществуващия водопровод и са озеленени 14 декара площи. Днес е един добър ден да ви съобщим, че е приключило изпълнението на този проект от региони в растеж. Подобряване на градската среда чрез благоустрояване на междублокови и вътрешно квартални пространства и изграждане на достъпна архитектурна среда. В Орфей на площ от 10 декара са изградени алейна мрежа и площадки с настилки от вибропресовани бетонни тротуарни плочи. Положена е нова асфалтова настилка. Изградени са паркинги, спортни площадки, улично и алейно осветление и поливна инсталация. Определено се подобри средата, в която ще живеят гражданите. Освен това, повиши се стойността на самите имоти. Благоустроени са и близо 10 декара в района между улиците Тутракан, Буаир, Одрин и Цар Иван Асен II. Искам да поднеса моите благодарности към проектанти, строители, надзор, ръководители на проект и служителите от общинската администрация, които положиха неимоверни усилия този проект да бъде реализиран. Договорът за безвъзмездна финансова помощ беше на стойност 3 милиона и 700 хиляди лева.
но след провеждане на обществени поръчки имаме спестяване от обществените поръчки и го анексирахме и в момента стойността на проектното предложение е 3 милиона и 41. Около 670 хиляди имаме реализирана печалба. То не е печалба, а спестяване от проведените обществени поръчки. По проекта е изградена и детска площадка на улица Атон. Новите обекти се поддържат от общинско предприятие Екопрогрес. Заради вандалски прояви от страна на недобросъвестни граждани, в Орфей вече има поставено видеонаблюдение. Предстои такова да бъде монтирано и в Бадема. Започна подмяната на новите осветителни тела по улиците на Димитровград. Стойността на проекта е за 1 милион лева, а инвестицията ще спестява на общината над 130 хиляди лева годишно. Подмяната на уличното осветление се случва след близо 2-годишно забавяне по избор на изпълнител и обжалване на процедурите. Новото осветление представлява подмяна на абсолютно всички тела на територията на града с енергоспестяващи LED тела, като се подменят както високите осветителни тела, така и парковите тела. Високите са три вида в зависимост от класът на улицата. Те са 30, 40 и 55 вата, като 55 вата са по най-главните булеварди. В парковите тела се монтират нови LED осветителни кружки с нови паркови сфери. С поставянето на новите осветителни тела ще се подобри качеството и ще се повиши ефективността на уличното осветление. Най-напред се подменят телата по основните булеварди, като днес от фирмата изпълнител работеха по булевард Раковски. След това следват и второстепенните улици. Ще бъдат също сменени таблата за управление на уличната система. Ще бъде интегрирана такава нова система, която ще следи разхода в реално време на тока. Ще известява при всякакви промени в потреблението на системата и така може да се проследи къде има проблеми, къде има кражба на ток, ако се завиши също така. Нови осветителни тела с модерен дизайн заменят и старите осветители в централната пешеходна част на града и парковите площи. Очаква се до 3 месеца да бъде подменено изцяло уличното осветление в града. Стартират безплатни прегледи за рак на гърдата в Хасково. Те ще се провеждат в специализираната болница за активно лечение по онкология в диагностичния блок в квартал Болярово. Повечето от часовете вече са заети. Затова от лечебното заведение обявиха две нови дати за прегледи през месец октомври. Безплатните мамографски прегледи ще се провеждат от 9 до 12 часа на 17, 18, 24 и 25 октомври. Поводът е световния месец за борба с рака на гърдата. Тъй като имаме дигитализиране на тези изследвания, се раздават на жените дискове, с които те могат да отидат на специалисти, където искат. Могат да отидат в София, Пловдив, при нас в онкодиспансера. Прегледите се извършват в диагностичния блок на онкодиспансера в квартал Болярово, след предварително записан на регистратурата час. За 2018 диспансеризираните, значи това са открити болни, и диспансеризирани в нашия диспансер, общата им бройка на област Хасково и Кърджали е 12 900. Ракът на млечната жлеза е на първо място от всички онкологични заболявания при жените. Новозаболелите през 2018 година жени в област Хасково са 430, а в Кърджали 180. Тя възрастта непрекъснато спада. Това не е свързано само с особености на съвременната жена, а е свързано и с подобрените методи на диагностика, и които дават възможност все по-ранно откриване на този рак. Починалите от рак на гърдата през миналата година в Хасково са 74 души, а в Кърджали – 29. Единственото и най-силно оръжие срещу заболяването е активната профилактика. След 40 годишна възраст трябва да се правят мамографски прегледи на всеки 3 години, а след 50 – всяка година. Защото открита на време, болестта е напълно лечима. Мъж загина след падане от сградата на бившото общежитие на СМК в Хасково. Сигналът за инцидента е подаден след обедните часове. От полицията разследват случая. Сигналът за инцидента е подаден малко преди 14 часа. В сградата са разположени предимно офиси. Тялото на мъжа е паднало пред задния вход на СМК на паркинга. Два от прозорците на стълбището на 5 и 6 етаж бяха отворени. Предполага се, че мъжът е паднал именно оттам.
виждам отгоре от четвъртия етаж, линейка дойде на спуснати сирени и възрастен човек, на видима възраст в гръб, паднал в кръв, 50 и някаква година плюс-минус, там и 60. И явно е паднал, да скочи от горните прозорци. Познавате ли го във входа ли живее? Не, от нас. Не, преходящ е някакъв. Има много офиси в цялата сграда. На мястото на инцидента е пристигнала линейка, а медиците само са констатирали смъртта. От полицията разследват случая. Установено е, че мъжът е полетял от последния етаж на сградата. За момента няма данни за престъпление. Работата по случая продължава. Две пешеходки са блъснати в Хасковско само за ден. Това съобщават от прес-центъра на МВР. Единият инцидент е станал в Хасково, другият в Димитровградското село Крепост. Вчера, малко преди 10 часа сутринта, на Хасковската улица Етрополе е възникнало първото происшествие. Товарен автомобил, управляван от 54-годишен мъж, е блъснал възрастна жена. При потегляне превозното средство е ударило движещата се отдясно по улицата Старица. 81-годишната пешеходка е без опасност за живота, с контузно разкъсна рана на лява подбедрица. Съставен е акт. Още една пешеходка е с травми след катастрофа вчера. В 10:30 часа в село Крепост, 46-годишен водач на дача при маневра на заден ход ударила неправилно пресичащата 60-годишна пешеходка от селото. Жената е в Димитровградската болница с фактура на лява раменна става и охлузни рани по главата и левия крак. По случая е стартирало досъдебно производство. Три пътни участъка в Смолян се нуждаят от допълнителна маркировка и мерки за ограничаване на скоростта. Стана ясно по време на заседанието на областната комисия по безопасност на движението. Представителите на различните институции докладваха за предприетите от тях действия за повишаване на пътната безопасност в региона. На редовното заседание на Комисията по безопасност на движението докладите изслушаха експерти от Националната агенция по пътна безопасност. От тях шефа на Смолянската полиция поиска съдействие за повече камери по пътищата. Моята идея може да не генерира нито едно нарушение. Ако този главен път не стане нито едно ПТП, значи камерата се свършва работа. Това е смисъл според мен на контрола. Не е... Да, когато изпратя триногата на Хвойна, за 2 часа колегите правят 90 нарушения. Това е проблем. Ние сме изпратили такива предложения. Надявам се тези идеи да бъдат развити, тъй като всъщност един човек, ако спаси, значи сме свършили работа. За щастие, областта се нарежда в дъното на класацията по брой катастрофи и жертви. От началото на годината тежките катастрофи са 57, с 4 убити и 85 ранени. Проблем продължава да са пияните и дрогирани шофьори, както и тези, които сядат зад волана без книжка. Са установени 49 случая на управление на МПС след употреба на алкохол. Установени са и 56 случая на управление на моторни превозни средства от неправоспособни водачи. Установени са и 16 случая на управление на моторни превозни средства след употреба на наркотични или упойващи вещества. Основната причина за път, транспорт и происшествия, това са нарушенията, които се извършват от водачите. Горе-долу 97-98%. 316 писма са изпратили органите на реда до общини и областно пътно управление за отстраняване на различни нередности по пътищата. Нарушена настилка, маркировка, влошена видимост. Възстановена е маркировката на 76 км второкласни пътища, 308 км трети клас. Освежени са и 63 броя пешеходни пътеки. Това са в участъците през населените места. Относно подобряване на видимостта, изсечени са близо 38 000 квадратни метра храсти и гора. До края на ноември ще бъдат подменени над 3 км мантинели. Общините също са реагирали според възможностите си за подобряване на пътните участъци. 29 000 кг пестициди с изтекла годност бяха транспортирани от община Димитровград към други европейски страни, за да бъдат унищожени. Стоката е била съхранявана в склад в землището на село Горски извор. Днес екип на специализирана фирма бе на мястото, за да преопакова химическите вещества и да ги натовари за транспортиране. Складираните пестициди са от преди идването на демокрацията, коментираха от фирмата изпълнител на поръчката. Стоката е била съхранявана в две помещения. В едното са се намирали фунгициди, а в другото инсектициди. Изпълнението на проект екологосъобразно обезвреждане на излезе от употреба пестициди и други препарати за растителна защита с изтекъл срок на годност е стартирало на 8 октомври.
Тогава е бил отворен склада, а съдържанието в него е било предадено на авторизираните органи. Проектът е финансиран по българо-швейцарска програма за сътрудничество. Склада в землището на сел Горски извор са се съхранявали 29 000 кг прахообразни пестициди. От екоинспекцията информираха, че наличните количества опасни отпадъци се преопаковат и транспортират според европейските изисквания за международен превоз на опасни товари по шосе. След това ще бъдат предадени за окончателно обезвреждане в специализирани инсинератори, каквито няма в страната ни. Вариантите са в Германия, Белгия или Франция. Сребърната и бронзова медалистка от Олимпийски игри Йорданка Благоева представи книгата «Босоногата кралица». Събитието бе в зала Хасково. Йорданка Благоева. Име е записано в историята не само на българския, но и на световния спорт. Благоева е носителка на редица отличия, сред които сребърен и бронзов медали от Олимпийски игри и европейска титла на висок скок. Тя е първата родна състезателка, поставила световен рекорд в дисциплина от леката атлетика. Биография, която заслужава да бъде описана в книга. Всички задават този въпрос, защо босоногата кралица на времето, което много е интересно на децата в цяла България, коремно претъркалящи я скачах аз. Сега знаете, че всички скачат фосбър и флоп и всички казаха, ама какъв е този стил, той е много интересен. И всъщност маховия крак ми беше винаги бос. Отделно от това, аз много обичам да ходя боса и така спортпаласни бяха по-голямата част от лагерите. Целият отбор ми наричаха босоногата кралица. И разказвайки това, авторката реши, че би било интересно като заглавие босоногата кралица Йорданка Благоева и 7-те крачки към върха. 7-те крачки толкова беше моя разбег. Сега вече на фосбър и флоп е много по-дълъг, 9-11 крачки. Днес заслужилият майстор на спорта се срещна с хасковската общественост и представи книгата «Босоногата кралица» Йорданка Благоева и 7-те крачки към върха. Автор на книгата е Юлия Пискулийска. Това, което искаме да направим като послание към младите хора, много е красиво да си на върха. Погледнете Стоичков, Стефка Костадинова, другите големи спортисти, пък и в която и да е област, и науката, и изкуството и така нататък. Искаме се младите хора да разберат, че много е красиво, много е хубаво да те уважават и обичат, но пътя е много дълъг. Не става от раз и изведнъж, т.е. трябва много воля, много постоянство, много търпение. В състезателната си кариера Йорданка Благоева е покорила много върхове. След това не се отделя от спорта и заема ръководни длъжности. Тя е почетен председател на Съюза по аеробика и заместник-председател на Българския олимпийски комитет. Визитата на Йорданка Благоева в Хасково ще продължи и утре. Тя ще се срещне с деца от детска градина Слънце. А какво още каза именитата спортистка за екипа ни, гледайте следващата седмица в предаването Спортна зона. След дългогодишно прекъсване възобновяват турнира по борба Ангел Войвода. Международното състезание в събота. Състезатели от България, Турция и Гърция ще участват на международния турнир Ангел Войвода. Участието си в надпреварата са потвърдили борци от Солон, Комотини и Ксанти. Организатори са местния клуб Ангел Войвода и общината. Турнирът ще бъде в трите стила. По 10 категории ще има в класически и в свободния стил. Битките тук са във възрастите от деца до кадети. При девойките схватките ще са само в категория до 50 кг. Състезанието ще се проведе в събота в зала Дружба. Надпреварата ще стартира в 10 часа, час по-късно е официалното откриване. Очаква се на международния турнир да присъстват и представители на Българската федерация по борба. Така се разделяме. Останете с програмата на ETV от екипа ни. Приятна вечер!